Здравейте, дами и господа, аз съм Dino Gamer. Всъщност, този клип ще бъде благодаря на TNT Vict за рекламата на каналът ми, въпреки че той не бе направил томбола. Томболата ще се тегли днес. Съвсем ръчно ще се тегли томболата. Няма измами, няма нищо. Също така благодаря за 10 абоната. Много благодаря за 10 абоната. Браво на TNT Vict, той има 20. Това не е състезание, но браво. Надявам се и аз някой ден да стана от Висшата лига 20 абоната. Не знам откъде си ги докопал и от кое толкова много си ги получил, но заради рекламата ти поне имам 1 абонат. Благодаря ти, приятел. И исках да благодаря на TNT Vict, на вас, които ме подкрепяте в тези... Чакайте да видя последния клип, кога ще ви кажа. Първият клип е бил качен преди 12 чакайте да видя. Преди 3 месеца и 89... Има 89 показвания. Браво. Преди 3 месеца. И така че благодаря, че ме подкрепяте в тези 3 месеца. Много ме подкрепяте. Благодаря ви. В смисъл, качвам доста клипове, да, но ако не съм тръгнал с достатъчната бройка абонати, няма как хората да ме намерят. Но ето, че TNT Vict ме намери и аз него и така потръгнаха повече работите. Всъщност, тази седмица нещо много ни върви. До преди миналата седмица имахме по 3-4 абоната и двамата. Сега имаме 10 и 20. За него доста добре. 20 абоната. В смисъл, не го познавам лично, но знам, че е доста добър приятел и така нататък. Благодаря ти, приятел. Благодаря ти, TNT Vict, още веднъж. Благодаря и на себе си малко, но повече на вас. И да, ако желаете да стигнем 15 абоната, поне 15 абоната, моля, цъкнете червеното копченце, където пише subscribe или абонат. Ето. Ако искате да стигнем 15 абоната, моля, цъкнете ето тук. Абониране или subscribe. Цъкнете това червено хубаво копченце. Само още 5 човека ни трябват и ще станем 15 абоната. Моля ви, абонирайте се. Имам си мечта. Мечтата ми е да имам 10 000 абоната и да ръбъра. Добре. Това ще бъде всичко от мен, приятели. Благодаря за подкрепата отново и на TNT Vict също за рекламата на каналът ми. Надявам се това да привлече не само един човек, а още поне 1-2, за да станем повече от 10 човека. И това беше за този епизод. Благодаря ви. Всъщност томболата ще се тегли днес. Сега е 9 часа ми към 10. Не знам, ще се тегли днеска. Към 10:10 би трябвало да се тегли. И това ще бъде за днеска и... Това ще бъде за днеска и довиждане.